Най-великата сила е мисълта. Каквото и когато да мислим, ние съграждаме от невидимата материя нещо, което привлича към себе си сили да ни помагат или да ни вредят според характера на нашите мисли. Затова първата крачка е да управляваме мислите си чрез своя разсъдък. А втората крачка изисква от нас да развием у себе си навик за оптимистична мисъл. Няма лекар, който да премахне болестите на тялото и душата така, както ги премахва радостната мисъл. С отварянето на очите, човек трябва да благодари на Бога за деня, който му дава, и за възможностите да работи за него и за ближните си, защото само благодарният може да засили действието на жизнените функции на своя организъм. Благодаря ти, Боже, за всичко, което си ми дал и си ме научил. Благодаря ти за големите благодати, които имаш към нас. Ние те познаваме, че си всемилостив, всеистинен, всеблаг. Амин. По благодарността се познава дали един човек е духовен. Преди ставане от леглото, човек трябва да се протяга първо на гръб, след това на дясната и лявата страна, силно като тигър. След това да стъпи и да тръгне първо с десния крак, като си казва: ставам, стъпвам и тръгвам с десния крак напред, за да ми върви леко в днешния ден. Ходейки, човек трябва да е добре изправен, с вдигната глава и поглед напред, за да се свързва с положителните слънчеви енергии. Отпуснатите рамене, наведената глава и погледът в земята ни свързват с отрицателните сили. Още след ставане е добре човек да си наника някоя песен, защото песента е част от здравето. Без песен не можеш да бъдеш здрав. Дори при страдание и болест, ако има песен, те по-бързо ще отминат. Следва дълбокото дишане. Вдишваме през дясната ноздра, като с показалеца притискаме лявата. Броим до 7. Задържаме дишането, затваряйки двете ноздри. Отново броейки до 7. Издишаме през лявата ноздра, като с палеца притискаме дясната. Пак до 7. Правим същото, вдишвайки през лявата ноздра. След дишането идва ред на четковия масаж. Четковите масажи са най-простите сухи масажи, които всеки може да си прави. Необходима е обикновена четка за чистене на дрехи с естествен косъм, а най-добре с конска четка, с която се четкат конете. Мека за начинаещите, средна за по-напредналите и твърда за хора с тренирана кожа. Тялото се трие с суха четка на разни страни, както се четкат обуща, без значение в коя посока, до зачервяване. Това трае 10-20 минути. Четковите масажи се свързват с гимнастически упражнения, дълбоки дишания и въздушна баня. Те укрепват организма, усилват дейността на кожата и са чудесно средство за каляване. Сутрин, преди работа, трябва да се прочете глава от Евангелието, като се помолим. Чрез молитвата се снемат висши енергии от Божествения свят и в човека се развива любов към другите. Молитвата пречиства физическото тяло на човека, душата и духа. Една от най-силните молитви, които могат да се произнасят непрестанно, е така наречената Иисусова молитва. Господи Иисусе Христе, Сине Божий, помилуй мен, грешния. Изповядването на вярата в тази молитва концентрира в себе си цялото Евангелие. Молитвите винаги трябва да се казват с дълбоко дишане. Хубаво е думите да бъдат произнасени шепнешком. Следва прочит от книгата Свещени думи на учителя. Как трябва да се ползва от чадото Божие тази свещена книга? След сутрешната молитва вземете в ръцете си книгата с кратка формула.
Учителю, ръководи ме в този момент и ми посочи със святата си десница, кои слова от тази книга са необходими за душата ми, за да ми послужат за ръководство в тези съдбоносни за мен дни. Подир това, с двете ръце едновременно отваряте книгата и прочитате пасажа, на който сочи показалеца ви, и внимателно се изчитат двете страници и се размишлява върху тях. Закуската. По отношение на храната, най-здравословни са плодовете, защото те чистят както тялото, така и мислите и чувствата на човека. След това са зеленчуците, после ядките. Млечните храни са накрая. Колкото до месото, то съдържа токсини, които тровят организма. Ще дойде време, когато хората ще се срамуват от яденето на животни така, както сега се срамуват от канибалството. Дрехите. Всяка сутрин, когато се обличаме, трябва да знаем, че дрехите попиват нашата аура и влияят върху здравето ни. Тъмните дрехи помрачават душевния лазур. Светлото и пъстро облекло създава повече настроение, усмивки и радостни мисли. Това, което радва окото, ободрява духа, а което ободрява духа, ободрява и тялото. Една част от излъчванията на нашите мисли се поглъща от дрехите. И когато една дреха се носи дълго, тя се напоява от такива елементи. И затова, който носи стари дрехи, внася в новото си аз мисли, които отдавна е отхвърлил от себе си, като отживяло. От старите дрехи проникват в новата личност останки от лоши настроения, тревоги, грижи и ядове, които някога, изхождайки от човека, са напоили тези дрехи. Не носете черни дрехи. Истинският траур се изразява чрез простота в облеклото. Децата си обличайте или в бяло, или в пъстро. За анемичните деца е подходящ червения цвят. Той засилва жизнеността. А буйните деца обличайте в синьо. Този цвят успокоява. Качествата на цветовете имат дълбок смисъл и трябва да се изучават. Така започвал всеки свой ден големият лечител на България – Петър Димков. Той е роден в град София през 1886 година, на 19 декември, Никулден по стар стил. Баща му е бил свещеник в църквите Света Петка и Света Неделя, а майка му била народна лечителка и често диктувала на малкия Петю рецепти, които той записвал в специална тетрадка. През целия си живот Петър Димков записва около 10 000 рецепти, използвайки над 300 билки. Всички те за лечение на човешките болести. Но основното, което научава през годините е... Болестите са резултат на лъжата. Нарушаването на закона на истината води до боледуване. Истината носи здраве. Тя възражда, обновява, подмладява. Истината безпогрешно сама се защитава. През 1900 година Петър Димков постъпва в Полтавския кадетски корпус, който завършва с отличие, а след това в Павловското военно училище, което завършва през 1909 година, също с отличен успех. За ученическите години разказва Емилия Петкова, уредник в музея Владислав Варненчик. Когато постъпва заедно с още един българин в Санкт-Петербург, в Павловското училище, на него му е предложено, завършвайки, да приеме руско гражданство и да остане на руска служба. Но в дневниците му няма нито и едно редче дори за някакво съмнение относно това, дали Димков трябва да се върне в родината си. Там, в Русия, Димков се запознава с творчеството на великите руски писатели, които го възпитават да вярва в могъществото на човешката душа. Едва 16 годишен, той се оформя като последовател на Толстой. Като първа стъпка в това отношение е преминаването му към вегетарианство. Десетилетия по-късно Димков споделя със своята съпруга. Мими, знаеш ли, откри ми се, ръководителят ми е Лев Толстой. Ръководител значи духовен водач от невидимия свят или ангел-хранител в християнството. В Санкт-Петербург Димков завършва и 6-месечен курс по хомеопатия. Посещава лекции по тибетска медицина, запознава се с книгата на Платен за природосъобразния живот и лекуване.
За ирисовата диагностика Петър Димков казва, че била дадена от космическия разум на лекаря Ел Акс от древен Египет. Оттам тя стигнала до Индия, Тибет, Китай и Вавилон. Наполеон, след като се завърнал от Египет, донесъл 2 мумии, в чието саркофази били намерени папироси, съдържащи описание на ирисовата диагностика. Наполеон подарил тези писмени документи на папата във Ватикана. Оттам езуитите я освоили, като уверявали, че вършат чудо, познавайки болестите по очите. Днес за Петър Димков разказва дъщеря му, известната художничка Лили Димкова. Рисуването си тя дължи на родителската обич и подкрепа. Откакто се помня, винаги съм рисувала. Мама и татко ме поощряваха, гледаха рисунките ми, радваха се, вярваха в мене, а това е неоценимо. Дай Боже, повече родители да вярват в децата си, това създава една увереност за цял живот. За зла съдба, Лили Димкова твори във време, когато норма в изкуството е социалистическия реализъм, а тя рисува всъщност духовната страна на човека и природата, което не се допуска от цензурата. Ето какво си казвала Лили в онези трудни времена. Ако Бог е решил, Той ще създаде условия и изкуството ми ще стигне до хората. Така и става. Изложбите в София са последвани от изложби в Ню Йорк, Сан Франциско, Алжир, Мароко, Берлин, Виена, Будапеща. Татко казваше, че всичко идва на своето точно определено време. Възприех тази истина, а тя носи спокойствие, търпение, увереност. Но през това време човек трябва усилено да работи върху себе си, върху своето усъвършенстване, да се стреми да има чисти мисли, чисти чувства, добри постъпки, за да може да възприеме правилно истината, която трябва да научи и трябва да възприеме. Един от най-силните цикли в рисуването на Лили са богомилите. Те са най-чистите последователи на Христа. Вълна от напреднали, велики души е била изпратена от бялата ложа на Всемирното бяло братство през 10 век на земята. И то в България, за да помогнат за възвръщане на първоначалната чистота на Христовото учение. Много преди тях, велико посветения учител Орфей, който живял също по тези земи, е донесъл висшата окултна музика, утвърждаваща силата на живота над смъртта. Той дарил народната медицина на траките, а богомилът Боян Мага да усъвършенства от тази народна медицина и ирисовата диагностика. Богомилите обикаляли не само земите на днешна България, но и Европа, като лекували хората с билки и разнасяли великото духовно учение на богомилството, на чистото християнство. Те внесли в Европа духа на Ренесанса. Богомилите давали пълни права на жените и са ги приемали за равноправни на мъжете, нещо, което Централна и Западна Европа ще направи след 1000 години. Когато Карл Велики се подписа с пръста си, ние си имахме книжни на преславска култура и цивилизация. И всички знаеха и да пишат вече това. 10 век. Той даде, богомилите дадоха права на жената, не само равноправни, на жените са ставали също старейшини. Децата са ставали общи, са ги гледали така нататък. И нашия Българ Ходжа, един от големите богомили, великите лекари като Василий Врач и пръч, аз отивам между мусульманите да разпространя идеите на богомилството и така нататък. Но за да отидеш там, те не приемат. Той става мусульманин и се проявява като един велик лекар. Отива в Кабул, като велик лекар го е посрещна там и отиват при него, както при нашия Иван Рилски или Мохамеда. Ето сега, когато имаше конференция в Пловдив, англичаните са заинтересували какво е било това богомилско учение за медицината. А нашите си са,
Не, да не се печата книгата на Димков, защото лайкочката е по-вредна от атомната бомба. Абе, това е величие на България. Димко една девка изчезва. Народа е това. Това е наследство на нашите прадеди, великани. След обяда легнете за около 45 минути да си починете. Най-добре е да бъдете в йогийска поза, с леко разтворени крака, ръцете малко настрани от тялото, с длани надолу. Покрийте очите си с кърпав, син или в зелен цвят. Тези цветове успокояват очите. Правете пълно отпускане на мускулите. Отрицателните чувства, с които се изпълваме, ни убиват. Същото е с гневните думи, раздразнението, подозрението, страха. Ние трябва да сме изпълнени с вяра и надежда, които са прекия контакт с възвишените сили. Когато чувствате приближаването на известно безпокойство, проснете се на земята или на кревата. Дишайте бавно, дълбоко и повтаряйте. Аз съм спокоен. Аз се чувствам добре. Ако сте обзети от лоша страст или сте разгневени, силете се да се смеете и дишайте дълбоко, като казвате: Аз съм спокоен. Аз съм господар на себе си. Добър съм. Аз прощавам и чувствам радостта, която ме обзема от това. През юли 1909 година Петър Димков е зачислен в българската армия. Той участва в Балканската, Междусъюзническата и Първата световна война, като наред с амунициите винаги носил и Библията. Димков твърдо вярва, че Бог е вътре в нас и няма пречки да се постигне връзка с Него. Петър Димков е награден с всички ордени за храброст, които в България са били давани. И още нещо. Докато е военен, той се занимава също и с лечение. Например, на фронта, по време на Балканските войни, когато избухва холера, Димков лекува своите войници от ротата с лимонтозо, с чай и с чесън. Дори заплашва войниците си, ако не пият това лекарство, че ще ги разстреля. И действително от неговата рота не умира нито един войник. Години по-късно Димков дава следната формула при здравословен или друг проблем. Аз живея в Бога и Бог живее в мене. В Бога няма болести, страдания, скърби, бедност. Щом аз живея в Бога и Бог живее в мене, и в мене няма болести, страдания, скърби, бедност. А за засилване на жизнените сили е добре всеки ден да разтриваме костите зад ушите си. Разтриването става силно, подред, с всички пръсти. Палец, показалец и така нататък. След като се изредят всички пръсти, разтриването продължава с показалеца и средния пръст заедно. След което с трите пръста, показалец, среден и безименен, леко се поглажда ухото отгоре надолу, казвайки: Аз съм здрав, бодър, богат. През това време другата ръка е сложена с длан върху кръста. Прави се 3 пъти с едната ръка и 3 пъти с другата. Завършва се с леко подръпване на долната месеста част на ухото с палеца и показалеца. Войната е причина Димков да се запознае с жена си Мария. През време на Първата световна война той и братът на Мария били ранени и лежали един до друг в болницата. Мария с майка си идвала да види брат си. Срещайки се в болничната стая, Петър и Мария се влюбили. От пръв поглед. Оженили се години по-късно, през 1920, когато Мария била на 18, а Петър на 34 години. Бракът им просъществувал цели 61 години, като през цялото това време никога не са си повдигали тон. Никога не си казвали груби и обидни думи.
последната година от живота си, по време на празника по повод годишнината от тяхната сватба, Димков вдигнал чаша за наздравица с думите: А аз пръв. Той не можел да си представи живота без любимата си съпруга. Мария винаги е отнемала от него всички материални грижи, за да може той свободно да работи върху великото си дело. Освен това му превежда от немски и френски. Димков често се съветва с нея за рецептите, които създава. След комунистическия преврат, Мария остава твърдо зад съпруга си в трудните времена на безверие и бездуховност. По време на военната си кариера, Димков е не само усърден офицер, изпълняващ воинския си служебен дълг, но е и безкористен, неуморим общественик. Бургас. През 1925 година военнослужещият Петър Димков образува комитет за подпомагане на тракийските бежанци. Той организира осигуряването на квартири, работа, храна и облекло. Свищов. През 1927 година, като военнослужещ, Петър Димков съдейства за прокарването на казармен и градски водопровод. Тук той подкрепя дейно инициативата на Стоян Заимов за реставрирането на кораба Радецки. Стара Загора. През 1932 година Петър Димков спасява от изсъхване местния парк, Аязмото, като с войниците си поливал залесените площи дни наред. Тук, в Стара Загора, се ражда и дъщерята на лечителя, Лили Димкова. На баща си, Петър Димков, Лили дължи любовта си към всичко живо – растения, животни и хора. Димков научава дъщеря си да обича най-вече Бога, нашият благ баща. Татко много ме водеше сред природата. Когато бях съвсем мъничка, ходихме често в гората и той ми разказваше чудесни приказки за гномчетата, чудженца, духове на земята. И аз ми се струваше, че ги виждам в хралупите, за дърветата, за селфидите, духовете на въздуха, за саламандрите, духовете на огъня, за уиндините, духове на водата, русалките, за елфичките, които живеят в цветята. И аз разговарях с цветята. И ми казваше колко ние трябва да обичаме всичко в природата, защото всичко е живо, разумно. И тази любов към природата ставаше все по-силна в мене, защото той казваше: това е творение на нашия небесен баща, Бог, а той е нашия възлюблен. И така с приказките аз научавах каква е разликата между добро и зло, защото в приказките винаги доброто побеждаваше. А това остава в децата за цял живот. Природата така се устроила, тя сама си поддържа равновесието. Поддържала го е, поддържаш, продължава. Тези, които ръководят тази работа, са милиарди пъти по-умни от другите. Когато хората не закачат природата, оставят, тя си ги изхранва. Димков научава Лили да обича и животните. Според него, животните могат в любовта си към своя господар да се самопожертват и да поемат съзнателно болестта му. За такъв един случай си спомня Лили. Бяха дошли при татко младо семейство, мъж, жена с едно малко детенце, което имаше бучка доста голяма на гушката. Диагнозата на лекарите беше тумор и молиха за татко за лечение. Татко им даде лечение и след известно време те дойдоха на контролен преглед и разправиха, че имат котка и детето и котката са добри приятели. Детето много обича котката, тя му отговаря по същия начин. И когато започнала тази бучка да расте на гушката на детето, те забелязали, че котката се стреми да легне върху гърдичките на детето и
покрива тази бучка. След известно време, вече като прилагали лечението на татко, забелязали как в котката започнала да расте бучка на същото място, както при детето. Завнесли котката на ветеринарен лекар и установили, че се образувал тумор. А в това време бучката на гушката на детето ставала все по-малка и по-малка. Петър Димков смята, че животните в голямата си любов към човека могат да усетят опасността, която идва за него и даже с цената на живота си да го спасят, самопожертвайки се. С това те самите правят крачка напред в своята еволюция. Колкото до цветята, те са деца на ангелите и ние трябва да ги обичаме. Любовта е нашата сила и носи мир в душите ни. Но най-големият трансформатор на енергии и същевременно най-големият лекар е планината. Нищо друго не може да даде толкова здраве, сила, жизненост, живот, както планината. Димков учи, че човек може да акумулира сили от дърветата. Когато си уморен, облягаш гърба си без главата на някое хубаво здраво дърво, като бук или дъб, например. Да няма сухи клони по него. Слагаш лявата си ръка на кръста с длан опряна на дървото, а дясната ръка или на сърцето, или на слънчевия възел. Така оставаш 15, 20 до 30 минути. Разбира се, през това време ти с нежност се обръщаш към дървото. Ти го обичаш, даваш му любов, а то ти дава сила, енергия и жизненост. Също така, ако седиш срещу течението на планинска река, водопад или море, гледай водата и поемай от нейната енергия и сила. И също след 15, 20 или 30 минути отново си зареден. За изключителната сила на морето разказва дъщерята на лечителя. Татко беше убеден, че слънчевите лъчи, възприети с любов, са едно от най-целебните средства за лекуване. Когато бяхме на морето, изпълнявахме следният режим, даден от татко, който действително беше изключително полезен. Сутрин ставахме преди изгрев слънце, отивахме на морето и посрещахме изгрева на слънцето. Докато дискът на слънцето се показваше от морето, излизаше и се оформяше на кръг, ние го гледахме. Татко мислеше, че това е най-полезното за очите, за възстановяване и лекуване на очите. Наричаше го Питагорова баня. Но в момента, когато слънцето вече се беше оформило като диск, преставахме да го гледаме, защото след това е опасно за зрението. Обръщахме се с гръб и сядахме и така оставахме половин час да слънцето да облива гърбът ни, гръбначният ни стълб и да ни лекува. По този начин се възприемат изключително много енергии от слънцето. След това е хубаво да се потича по мокрия пясък, ако времето позволява, бос. Тогава са много силни йодовите изпарения
и се възприемат с тичането още по-добре. Морския бряг може да се използва и за засилване на зрението. Заставаме срещу морето, гледаме далече в хоризонта и веднага погледа се отправя в краката ни. Отново хоризонта, отново в краката. Така 10-15 пъти, може и повече. Няма моряк, който да има слабо зрение и да носи очила. Когато сме много изтощени, уморени, изнервени, можем да акумулираме сили, когато застанем на брега на морето и около 30 минути поемаме енергията от вълните, от морето, от водата. Но трябва да бъдем изпълнени с любов към морето, към водата, да вярваме, че ние ще приемеме тази сила. И след тези 30 минути ние наистина се чувстваме много по-силни, много по-здрави, много по-жизнени, изпълнени с енергия. Към 4:30 да се отиде пак на морето и да се седне на някой камък, скала, която цял ден е поемала слънчевите лъчи. По този начин, сядайки върху скалата или камъка, ние поемаме излъчващите се лъчи, които са страшно полезни за гастрит, за колит, за стомашни заболявания, а и за цялото тяло. Но ние, хората, не ценим това богатство. Сами си погубихме това, което ни хранише. Настрани хочета, клона, който сти го реша. Защото се смята, че са по-разумни от природата. Остави. По-рано океаните можа не 66 милиона ти с храната, но сега ги отравиха. Реките, че аз спомням, като бе като него, ходиме да искра. Искра беше до тук не беше. В сърце и лъква рибите. А сега тече нещо черно като катран, не риба, жаба, поклюв, нищо няма. Всичко да. Ето бе. Науката е истинска и лъжа наука. Истинска е тая, която работи за доброто човечество. А всяка една наука, която унищожава природата, е лъжа наука. И сега това разисква това на ред заседания. А именно, хората в умопомрачението, те наука, да стигнаха до там, че си изкопаха гроба. Отровиха си земята и отровиха ние за 100 години, други за 50. Отровиха си въздуха, отровиха си водата. Унищожиха царството на насекомите, унищожиха царството на рибите, унищожиха царството на птиците, унищожиха царството на животните. Сега ще плашаме с това, че ще има само унищожение на човешки род. Рака ще бъде скоро нищо пред това, което вече доде. Но го пазят голяма тайна. Новата болест ще бъде 100 пъти по-страшно страшно. Защото всички дишаме въздух отровен, пиеме вода отровна, ядем продукти отровни. Това ще се плати. Това ще се плати. Карлово през 1933 година. Като командир на 21-а средногорска дружина, Петър Димков изиграва голяма роля за запазването на родната къща на Васил Левски. Узнавайки, че според градоустройствения план през къщата на дякона трябва да минава улица, Димков поставя военен караул и не позволява разрушаването на къщата. Под звуците на военната музика започва агитация за събиране на дарения и с помощта на Карловската община само за 40 дни къщата е реставрирана и запазена за поколенията.
Димков смята, че Левски е в една от най-светлите сфери на духовния свят. Петър Димков казва, че доброто е естествената същност на човека и трябва да полагаме непрекъснати усилия, за да разработваме доброто у себе си. А това става с воля, с постоянство и с желание непрекъснато да се вглеждаш в себе си и сам да се стремиш към по-доброто. Затова е и дошъл човек на земята, за да разработва доброто в себе си. Но трябва да се внимава кога и как се прави добро, за да не причини човек повече вреда. Варна от месец май 1934 до месец май 1935 година. Венец на родолюбивата строителна дейност на полковник Димков е пребиваването му в този град. Тук той участва в построяването на паметниците на Аспаруховия вал, от които, за съжаление, днес не е останало нищо. Все пак, група родолюбиви българи правят всичко по силите си, за да запазят спомена за онези дни. Дело на Димков е и паметникът-портал на 8-ми пехотен полк, който и днес впечатлява варненци и гостите на морската столица. Петър Димков е сред най-активните реставратори на Аспаруховата кула, позната днес като римски терми, привличащи хиляди туристи не само от страната, но и от света. Всички тези паметници са създадени от Димков с надеждата да повдигнат самочувствието на българина. И не само това. Чрез строителството им той осигурява препитание за много безработни. Само за една година Димков сътворява чудеса. Запитан как успява за малко време да свърши толкова много неща, той отговаря: дисциплината. Трябва да има ред за всичко. Всичко трябва да се върши на време и да отнема толкова време, колкото е потребно, за да бъде направено добре и основно, без пресилване. Но може би венецът в обществената дейност на Димков е изграждането на парка-музей Владислав Варненчик, десетилетната гордост на град Варна. Висшето началство обаче, и особено дворецът, не обичат такива дейни и самоинициативни офицери. В своята реч за официалното откриване на парк-музея Владислав Варненчик през август 1935 година, цар Борис III пропуска да спомене сред дейците на строежа името на Димков. А след тържеството споделя със свой генерал, че Димков е твърд орех, ще го щупим. На него не му е мястото в армията. Сливен. На 1 май 1936 година Петър Димков преждевременно е пенсиониран от армията с чин полковник. С жена си и децата той напуска град Сливен. Но Димков не унива. Той смята, че прошката е най-важната стъпка в духовното развитие на човека. А освен това, негови са думите: уважавайте се, имайте вяра в себе си. Това е най-доброто средство да внушите уважение и доверие и на другите. София. С парите от обезщетението, получено от пенсионирането си, Димков купува къща в крайния тогава софийски квартал Лозенец. До смъртта си Петър Димков живее тук. В София по време на бомбардировките през Втората световна война Димков споделя със съпругата си Мария: ако аз попадна в бомбардировка и съм навънка, спокойно ще седна на земята и ще се моля. Толкова е силно в мен упованието, че знам, че нищо няма да ми се случи. Нещо повече. По време на една от бомбардировките лечителят оставя жена си и децата си в полуразрушена София и заминава за няколко дни в Асеновград, за да лекува крайно нуждаещ се болен. Какво упование в Бога и каква вярност към лечителската мисия. Завръщайки се у дома, той заварва къщата си с разбити от взривовете прозорци и врати, но не губи вярата си. Шумен. През 1944 година Димков е мобилизиран. През лятото семейството му отива при него и той завежда децата си при Мадърския конник. Това място притежава особена сила. И днес хиляди хора от България и света се стичат тук,
за да попият от енергията на магическите скали. Бог е навсякъде. И във водата, и във въздуха, и в светлината, и в храната. Ние живеем в Бога и Бог живее в нас. И затова, когато имаме трудности, просто може да излезнем от тях, като си кажем: за мен е невъзможно, но за Бог, който живее в мене, всичко е възможно. Възгледът за прераждането в нашето семейство беше приет и безспорен. Татко никога не говореше обаче за своите минали прераждания. Това беше принцип в него и никога не го наруши. Петър Димков приема прераждането като неоспорима истина. От живот в живот, попадайки в различни ситуации, душите облагородяват нисшите чувства на омраза и отмъщение и ги превръщат в безсмъртна любов. Друго силно място в България Петър Димков определя гроба на отец Серафим под Руската църква в София. И днес десетки вярващи коленичат пред духа на Отеца, защото вярват, че този светъл, сияен Божи дух е избрал след смъртта си пътя на безкорисната помощ за страдащите човешки души. През 1944 година, на връщане от Шумен, Димков и семейството му минават през град Карлово, за да навестят вдовицата на осъдения на смърт генерал Владимир Заимов. Ана Заимова остава очудена, когато вижда на прага познатите лица. Идвате да ме видите? И даже с децата. Хората се страхуват да идват. Петър Димков е един от малцината офицери, имали смелостта да се сбогуват с генерал Владимир Заимов преди разстрела му. След 9 септември 1944 година Ана Заимова помага на Димков в трудни за него моменти. Помагат му и много други близки до новата власт, получили изцеление от великия българин. Но едно от нещата, които му тежат най-много, е забраната да има ученици. А може ли един въпрос? Имате ли вие наследник? Наследник в професията. Вие сте мъжеви професор от вашата майка. А на кого я предавате? На никой за сега. Забранено ми. На целия народ. На целия народ с книгата. Толкова богато наследство. С книгата на целия народ предава. Пловдив. Есента на 1965 година. Димков пристига в града, където го чакат болни хора с надеждата да бъдат прегледани и лекувани от него. Къщата на приятелското семейство, в която се извършват прегледите, е обкръжена от милиция и всички са арестувани. След разпита на болните, при който всички до един казват, че той не им е взел нито стотинка, те са пуснати, но Димков е арестуван, защото именно той е целта им. Закарват го в ареста и го затварят в едно подземие. Жената на един от началниците на пловдивската милиция, която преди време била излекувана от Димков, узнава за тази случка и успява да издейства да го извадят от подземието и да го оставят в ареста. С това го спасява. По това време Петър Димков е на 79 години. Търпението е качество, без което не може да се върви напред, казва Петър Димков. Този, който е тръгнал в Божия път, знае, че трябва да търпи и че за всичко има време и всяко нещо ще дойде на своето време. Ръководителят му, учителят му, никога няма да го остави да спре. Той знае кога и какво да му даде. Необходимо е активно да работим за това, което искаме и да се молим да се изпълни волята Божия, защото не винаги знаем, искайки нещо,
дали то наистина е добро за нас. Затова, когато молим за нещо, ние ще кажем нашето желание, но след това трябва да добавим: но да бъде, Господи, Твоята воля. Днес пловдивчани не пестят топлите думи за великия лечител. За мен народният лечител Петър Димков не само е феномен, но е един човек хуманист, достъпен за всички. Преди 56 години бях дете на 15 години. Баща ми беше тежко болен. Бяха му поставили тежка диагноза на сърцето, сърдечен порок. Цялото семейство бяха се изпоплашили и майка ми се принуди да го повика. Димков още на втория ден дойде вкъщи, аз не го познавах. Играех се на двора и той като ме видя, вика: ти не си ли неба Иван момчето? Аз съм кой си? Аз съм Петър Димков. Веднага се сетих за него, въведа го вкъщи. Той изглеждаше човек на 40 години, а тогава е бил на 60 години. Влезе вкъщи, поздрави баща ми се усмихна, извади една лупа и само за няколко минути му постави точна диагноза и каза: майка ми, Донке, моя войник Иван е болен от левкемия, макар и късно, аз ще направя всичко възможно да спася живота му. Гонен и измъчван от клакьорите на 9-септемврийската власт, лечителят на България връща много от хората, дошли при него. Но никога не отказва да приеме децата, потърсили помощта му. При преглед Димков пита първо за името, защото името, което човек получава при кръщението, свързва човека с Бога. След това лечителят слага дясната си ръка върху горната част на главата и затваря очи. В този момент на него му се казва каква е кармата на болния, дали е лечимо заболяването или не е. За своята първа среща с лечителя разказва Елена Керемечиева. Впечатлението ми от него беше невероятно, защото за първи път срещах човек, който има някакви... Той беше дребен човек, доколкото се спомням. Някакви дълги, нежни, финни пръсти, като памук. Те бяха бели, като изваяни. И когато се докоснеше до кожата ми, той просто усетих нещо нежно, някаква нежност, нещо невероятно. Освен това, погледа му беше завладяващ, топъл. Той се отнесе към мен като един истински баща. Ако един болен няма вяра в лекарите, не ме си лекува. По никой не. Вярата е на първото място. Вярата. Болен, който иска да оздравя, трябва съзнателно да се отнесе към тая работа. Дошла е болестта, болният трябва да помисля защо ми дойде тая болест, откъде, какво, къде съм сгазил лук, където каза. И как да го коригирам, за напред да го няма. И ако да не беха тези болести, хората ще бъдат по-зверове от зверовете. Чрез страданието стават по-разумни и по-човеколюбиви. Днес по системата на Димков лекува неговият внук Петър. Аз се занимавам с очни болести и съм очен хирург, но този избор тогава направих не случайно, тъй като той в онези години беше все още много гонен. И за да ползва мирис диагностиката, която той ползваше като дипломиран лекар, просто нямаше друг начин, освен да стана специалист по очни болести, за да мога, така да се каже, спокойно и безпрепятствено да гледам в очите на пациентите, без някой да се впечатлява от това. Макар отричащи го, властимащите често търсят помощта му. Стига се до там, че дори най-първият вожд на комунистическия свят, Леонид Брежнев, лично търси съдействие. Срещата е при едно от посещенията на съветския лидер в България. Тъй като Брежнев възнамерявал да се лекува в Банкя, Димков го съветва да не разчита на климата тук, а да потърси по-сериозно лечение на болестта си. Самата Людмила Живкова след претърпяната тежка автомобилна катастрофа се лекува по предписанията на Димков. След като лечението приключило, главоболието е изчезнало абсолютно. Белегът от челото също. Нещо повече. Людмила разговаря дълги часове с лечителя на България. Започва да взима книги от личната му библиотека. Дори се обръща към него с думите
татко Петю. Освен лекар, Петър Димков се превръща в учител на Людмила. Под негово влияние тя подготвя книга за богомилите. През юли 1981 година Людмила Живкова умира внезапно. Няколко месеца след нея, на 4 октомври 1981 година, умира и Петър Димков. Неочаквано, в съня си. Учителят Дънов казва, че когато душата, работила за Бога цял живот, си заминава от тази земя, става празник в невидимия свят и там с радост я посрещат. Дъщерята на лечителя, Лили, разказва за свое изживяване от вечерта преди смъртта на баща си. Бях си легнала, не бях още заспала, когато изведнъж почнаха над мене да слизат светлини. Разкошни, невероятни, толкова блестящи, толкова силни, толкова красиви, в най-различни цветове, нежни нюанси. Беше невероятно и ме изпълни едно състояние на радост, на тържество, на празник. Това доста дълго продължи и аз си помислих, какво ли прекрасно нещо предстои да се случи. След това почнаха постепенно да избледняват и всичко изчезна, но чувството на радост, на тържество, на празник оставаше в мене. В деня на погребението цяла България се стича да изпрати в последния земен път тялото на великия лечител. И може би тук е мястото да припомним, че през целия си живот Петър Димков лекува напълно безплатно. Не, че няма нужда от пари. Напротив, и той, и семейството му често изпитват остра необходимост от финансови средства. Но моралът и благородството на лечителя стоят над ежедневните човешки потребности, над суровия бит и шума на парите. Толкова добър, знаеш, можеш и безкористен, от никого не приема нито пари, нито подаръци. Вечер, преди лягане, кажете следната формула. Аз съм спокоен, аз съм силен, всекидневно се чувствам все по-добре. Щастлив съм, че живея. Утре ще бъда още по-радостен и по-добре, отколкото днес. А преди заспиване човек трябва да се помоли и да се предостави в ръцете на Бога. Господи, огради тялото ми със светлината си и го пази. Отивам да се моля, отивам да се уча, отивам да работя. Искам да посетя школата на Всемирното бяло братство. Господи Иисусе Христе, това е Твоята воля. С големия учител на България, Петър Дънов, Димков се среща многократно в живота си. Става негов последовател. Той изпитва почит и благоговение към всички пратеници на Бялата ложа, Всемирното бяло братство, дошли да донесат на човечеството знание за божествената истина. Хермес Трисмегист, Заратустра, Буда и древните свещени индийски книги, Моисей, Мохамед и най-великият пратеник на Бога, не от земна еволюция – Христос. Той дошъл при нас от централното слънце на Вселената, за да поеме тежката карма на човечеството, която със свободната си воля сами сме създали до неговото идване. И ако човек възприеме Христовата любов, ще му бъде отворен пътя на мъдростта и истината. И единствено така може да стигне до Бога. Сега Христос е най-близко до аурата на земята и работи най-усилено. От религията признаеме само молитвата Отче наш. Друго не признаеме. Това черква и масили не признаеме. Христос никъде не е правил черкви и не е правил масили. Христос иска от нас да правим добро, нищо повече, да не правим зло. Човек е дошъл тук да слугува на ближните си, не да господарува.
Името на Господа Исуса Христа носи огромна сила в себе си и произнасяйки го, ние се ограждаме с тази сила, която ни спасява и закриля. Димков твърдо вярва, че най-правилно вървиш по пътя на светлината, ако не правиш на другите това, което не искаш да правят на теб. А когато почувствате някаква студенина, страх или присъствие на нещо нечисто, произнесете следната формула: в името на Господа Исуса Христа и силата на светия, животворящ Господен кръст, да се разпръснат и изчезнат всички нечисти тъмни сили, мисли, чувства от дома ми и леглото ми. Това е добре да бъде правено и когато пътувайки отсядаме на ново място. Ако човек трябва да пътува, предишния ден отправя молба: Боже, моля те в името на Господа Исуса Христа, в чието име ти си благословил да те призоваваме, оставям себе си в твоите ръце по време на пътуването и моля за твоята закрила, защита и спасение, да се изпълни святата ти воля Божия над мен. Единственото ми желание е било, и Ева става, хората да си подадат ръце и братски да живеят. Братски да живеят. А това може да се постигне. Когато хората се научат да си култивират мислите, да имат чисти мисли, чисти думи, чисти желания, чисти постъпки, и рая настава на земята. Нашето време е много особено и неповторимо. Ускорено време, в което кармата се разплаща много бързо и сгъстено. В един живот, толкова бързо, колкото преди в много животи. Затова страданията по цялата планета са така интензивни. Природните катаклизми увеличени. Подготвя се влизането ни в епохата на Водолея. Идването на шестата раса. Нашата пета, бяла раса, е цивилизацията на усиления технически прогрес, на оръжията и насилието. Следващата епоха, епохата на Водолея, ще възстанови светлината. В шестата раса човек ще придобие ново сетиво. Шестата раса ще донесе и ще постави като основа на живота абсолютната любов към Бога, космичния разум.